Добър вечер, уважаеми зрители! Последният епизод на Сделка или не участие взе Динчер от Асеновград. Динчер се колебаеше с коя кутия да смени късмета си, като в крайна сметка избра кутия номер 2. Другата кутия, с която искаше да играе, беше кутия номер 11, с която е бил в първото предаване, в което участвал в сделката. В тази кутия имаше 100 000 лева. До самия край Динчер отхвърли всички оферти на банката и си тръгна с 300 лева. Това е най-голямата грешка. И трябваше да я взема нея, а не 2. Ще заложа на тази кутия. Нямам сделка. 300 лева. Късмет. Не, късмет. Уважаеми зрители, броени дни остават до коледните и новогодишни празници. Искам да ви съобща, че на 23, 24 и 31 декември ще можете да гледате специалните празнични епизоди на Сделка или не. А сега нека посрещнем една от звездите на Big Brother All Stars, коя тя ще ни каже Румен. Днес студиото е поредният участник от Big Brother All Stars 2013. Пригответе се, защото всички ще пляскаме много за Райна! Толкова време ли си идвала на сцената на Сделка или не? Не сте ме канили. Ето сега си поканена. Как си? Добре, благодаря. Доволна ли си, че ще участваш? Да, разбира се. Колко пари ще искаш да спечелиш? Ами, възможно повечко. Предния път спечели 750 лева. На всичкото отгоре прокле котцето да вземе и той 750 какви лева. силни думи проклела съм. Така да е, зарече го, айде. Така да го кажем. Зарече го. Верно, не си го проклела, зарече го. Защото ми се подиграваше, че съм изкарала толкова малко сума. Да, правилно. Един мъж винаги трябва да си знае мястото. Никога не може да бъде повече от жената. Готова ли си да започва? Абсолютно. Сега, имаме малки промени в правилата. От преди колко години? 7? 7. Много години. 8 сезон е вече Сделка или не, правилата са различни. Имаме 24 кутии. Всички участници си избират кутиите на произволен принцип, което значи, че пускаме компютъра, той почва да се бърка и накрая, когато си готова, натискаш и тази кутия, която ти се падне, е твоята. Така. А ти коя кутия искаш? 7. Защо? Не знам. Добре, пускаме компютъра! Дум! Ето го. 24 кутии се бъркат в нашия компютър. Една от тях ще ти се падне. Тази, която спреш сама. Когато си готова, натискаш бутона. И тази кутия, която спре и която видим там, това е кутията номер 7! Кутия номер 7! Браво! Кутия номер 7! Ей, това е късмет! Това е огромен късмет! Аз просто не мога да го повярвам от 24 кутии! От 24 кутии да се падне точно тази, която искаш ти. Направо не мога да повярвам толкова късмет. Сега, Райна, както знаеш, имаме един въпрос, който ти задаваме от обща култура, ти отговаряш вярно на него. Предполагам, защото до момента така горе-долу върват нещата, сценаристите са приготвили въпроси на всеки един спрямо него. Така ли? Така че би трябвало да бъде лесно. Освен ако тебе не са решили да те тестват в ядрената енергетика. Да видим. Да видим. Окей. Дами и господа, да видим въпроса за Райна от Big Brother 2013. Сандански е разположен в подножието на Пирин, Рила или Витоша. Айде да отговори. Пирин, разбира се. Пирин. Имаше една песен. Пирине, Пирин. Още си я има. А всъщност, аз изпомням, че ти беше спечелила някакъв конкурс за народни песни в самото начало.
Така ли беше или не? Печелила съм много конкурси. В Гоце Може би Делчев имаш предвид Пирин Фолк. Пирин Фолк. Да. 3 пъти награда на публиката и някоя друга награда на журито. Пирин е верно отговор. Обърни се към Нотариус Филипов. Добър вечер, Нотариус Филипов. Райна. Добър вечер. Разкошната Райна е при нас. Да. Може ли да кажете какво има в жълтата кутия Хикс? Суми от 100 лева до 5000 лева има. Верно? Да. Красотата няма ли да ви изкуши поне веднъж да ни кажете какво е в червената кутия Хикс? Ами, в червената кутия Хикс има суми от 5000 до 100 000 лева. Значи там са. Значи явно няма красотата да го изкуши да каже какво има в тези две кутии. А останалите кутии какво има? Останалите кутии има суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Проверени и запечатани. Желая успех на Райна. Останалите кутии Райна са си като едно време. Готова ли си да започнем играта? Абсолютно. И аз сега си дигни ръцете. Така. Дами и господа, играта на Райна, сделка или не, започва. Ето за това те накарах да си дигнеш ръцете, защото как се беше покрал на кутията. Представяш се, ако беше слезла с кутията надолу. Всяко начало е трудно. Първите 6 кутии, с коя кутия започваш? 6. Кутия номер 6, павката от Созопол, павка синя. Добре, 2500 жълта. Устройване. Втората кутия Райна. 3. Кутия номер 3. Чакай, Глори, не бързай. Кутия номер 3 е хубаво число. Кутия номер 3 е хубаво нечетно число. Кутия номер 3, Глори, отваряй. Каза 3, 5000 лева. Влизаш в червените суми. Внимавай. Коя е третата кутия? 23. Кутия номер 23, Борето от Пловдив. Боре, чакай, не бързай. Не бързай. Моля ти се, не бързай за никъде. Сега. Кутия номер 23 ли е кутията? Да. Освен 7 други любими числа имаш ли? 17. Защо 17 е любимо число? Не знам. Имам една молба. Като се върнеш в къщата на Big Brother. Да. Питай Лео да ти обясни подробно кутия номер 17 и числото номер 17 какво означава. Ама подробно го питай. Добре. Това не е мисия. Това е информация. Добре. Да знаеш за числото 17 и да преориентираш дали трябва да ти бъде любимо или не. Кутия номер 23 ли е кутията? Да. Кутия номер 23. Бора, отваряй. Бора, отваряй. Лекичко не пипай. Я си махни ръцете. Така, дръж ги високо горе. Лили, рекламите по Нова телевизия. Как си, Райна? Идеално. Днеска, скъпи приятели, Райна играе при нас. Аз съм много щастлив. След 7 години отново сделка или не, дали ще може да вземе повече пари от тези 750 лева, които спечели. Сега ще разберем. Но преди това искам да ви кажа нещо много сериозно и внимателно. Билета сделка или не. По Коледа стават чудеса. Затова 28 късметли ще играят на 25 и 26 декември за $500 000 лева. Докато ние с Райна играем сделка или не, ако вие все още не сте регистрирали вашия билет, който ви гарантира регистрация за участие в специалните игри сделка или не, направете го на 7777.bg и стискайте палци. Дано бъдете късметли. А ако все още не сте се снабдили билета, сделка или не, намерете го в търговската мрежа на Националната лотария. Не чакайте късмета да ви преследва. Преследвайте го вие, както ние с Райна. Ще преследваме 100 000 лева. Кутия номер 23 се избра. Казах ти да не бързаш с тази кутия, но ти не ме послушаш. Бора, отваряй. Сега, имам една добра и една лоша новина. Ще започна с лошата. 100 000 лева със сигурност не са в кутия номер 7, нито са в кутия номер 17. Нищо, аз не съм чак толкова. Сега ще ти кажа и добрата новина.
червената кутия Хикс е все още в играта. В нея може да има суми от 5000 до 100 000 лева. Така че все още нищо не е загубено. Обаче колко пари е сложил банкера в твоите червена кутия Хикс, не знам. Продължаваме нататък с четвъртата кутия. Коя е тя? 12. Кутия номер 12. Де си? Слава! Отваряй! Добре, да направим някаква магия, нещо различно, нещо, как да ти кажа. Да ти кажа пу-пу, беш, уроки изли очи зависливи. Да не би ти не имаш катерица Беатрис някъде. Не, аз нямам катерица Беатрис, обаче мога да ти помогна в такава лоша ситуация. Коя е следващата кутия? 8. Кутия номер 8. 8 ли? Ама аз 8 не ти дам да отвориш. 8 е числото на парите. Второ, 8 сезон сделка или не? Как да ти дам да отвориш кутия номер 8? Избери си 20, избери си 16, избери си 22, избери си 21. 10 го пропускаме. Избери си 14 дори. 21. Добре, как бързо си смени мнението ми? Ако в 8 има 10 стотинки и всичко това е пунтамара, което права, защото и аз не знам какво има в 8. Обаче винаги, като каже 8 е числото на парите, после фана да се окажеш големи пари. Не, аз ще изтегля малко по-късно. Не, нека да е 21 сега. Сега 21? Да. Добре, кутия 21. Тони, отваряй. Отваряй, да видим какъв ми е късмета на думи. Добре, 100 лева. И остана шестата кутия. Да ти кажа, в един момент малко се оплаших, че съм прекалил с убежденията. И си викам, леле, ако вътре се отворят 50 000 лева, голям провал ще стане. Обаче, добре, че бяха само 100 лева. Мога да ти препоръчам още няколко кутии, ако искаш. Явно на мене ми се отдават днес. Ще послушам още веднъж. Добре, 18, 9, 13, 2 и 11. Там си избери една кутия. 13 е фатално число. Жоре, какво има в тази кутия номер 13? 7500. 7500, да не отварям. Да запазим тогава малко. Да, дай да запазим малко. Като ги погледна тия кутии, които ги избирам, винаги е за отваряне. Мене, ако ме питаш. Но това е мое мнение. Ама Румен е мъж, не го слушай. Да. Може рано да е отваряне. Коя е кутията? Айде да е 15. 15 000 лева, приеми идеално. Та е Таня. Кутия номер 1, значи няма 100 000 лева, значи спокойно мога да отворим 10 стотинки тук. Чакай сега, объркваш ме. Кое? Аз те обърквам. Ето, мъквам и която кутия кажеш, тази отваряме. Кутия номер 2. Не дей! Но казах, отваряме. Радо, отваряй! Ето, ти си виновен. Някога да е бил някой друг виновен? Не! Естествено, че аз съм виновен. Ама аз ти казах, не отваряй тази кутия, отвори Ева. Защото аз бих отворил Ева. Така. Но първо предстои оферта на банката. Ако отвърлиш оферта на банката, ще разберем какво има в жълтата кутия Хикс. Плюс това ще трябва да отвориш и нови 4 кутии. Преди следващата оферта. Господин банкер, извинявайте, ама с Райна е така. Аз я гледам, захласвам се и така си. Що да ви питам какво има в жълтата кутия? Взели сте кредит от Изи Кредит и искате да ми се похвалите колко пари сте взели. Колко пари са ви отпуснали? 4500 лева са ви отпуснали от Изи Кредит за жълтата кутия Хикс. Супер! Сега колко ще предложите? Дали да ви вярваме за тия 4500 лева, господин банкер? Всяка сума до 5000 лева може да сложите. Да, разбирам ви. Да. Добре, благодаря. Оферта на банката сега е 2000 лева. Не. Банкер много стиснат. Твърдо не.
очаква да отхвърлим офертата на банката. Като гледам 750 лева са в играта. Да. Първо да ти кажа, че същия този банкер и преди ти даваше оферта. За всичките тия 7 години банкера е добил такъв опит и толкова хитър е станал, че направо не можеш да си представиш. Сигурна съм, аз не се и съмнявам. Сега, преди да отвориш следващите 4 кутии, предстои да разберем каква е сумата в жълтата кутия Хикс. Да видим дали банкера ни е излъгал или наистина е взел 4500 лева от Изи Кредит. $4500 лева! Господин банкер, като ги взимате от друго място, ви е лесно! И дава сериозни суми. Сега, предстои да отвориш 4 кутии. Позитивно, позитивно и пак позитивно. Добре, отваряме Ева, защото тя отдавна чака. Кутия номер 11, защото Ева отдавна чака да бъде отворена. Отваряй се, Ева. Ето! Ето! 1 лев! 1 лев! Виждаш ли, че не съм те подвел никак. А ти веднага бързо да ми прехвърлиш тия 15 000 лева на мене. Коя е следващата втора кутия? 20. Кутия номер 20. Кутия номер 20. Кутия номер 20. Кутия номер 27 лева. Марти, и ти да беше казала нещо поне. Аз мислих, че има 20 лева вътре. И аз мислих така и затова с тази радост ги отворих. А то 7500. Направо да се чудиш как са подредени кутиите. Що ме чакаш? Аз няма да избера кутия. Едно. Кутия номер 1. 10 лева. Иначе предварията ти беше много добра. Толкова много неща, а то само 10 лева. Представяш ли си? Изобщо не мога да си го помисля. Обаче да ти кажа, положението ти е леко критично. Леко. 10 000, 25 000 и 50 000 лева са в играта. От тук нататъка е по-вероятно да отваряш сини кутии. От друга страна да не забравяме и да не подценяваме червената кутия Хикс, в която една сума ще бъде над 5000 лева. И така, кутия. Още 2 ли остават? О, да. Още една, само една единствена. Преди оферта на банката. Преди да отворим кутия номер 18, дай малко пиар. Кажи ми сега, нов албум ще има ли? Нещо ще правиш ли? Песни? Това, онова? Аз не съм спила да ново гадже? Някакви такива неща да си поговорим. Добре, що ме гледаш така странно? Не сме ли любопитни всички? Какво да ти кажем? Аз за новото гадже ми кажи, много лесно става. Просто кажеш, Румене, имам си ново гадже, аз ще питам как му името. Ами не, Румене, нямам си ново гадже. А старо имаш ли? И старо нямам. Добре, такова хубаво момиче, ма никой ли не те сваля? Това ли означава, като нямам гадже, че никой не ме спа? Ма не си... Добре, значи... Мира се по някой друг водола. Ама добре, критерия е много висок тогава при тебе. Я ми кажи какъв е критерия. Колко е висок този критерий? Какво трябва да има? Трябва да си има разни неща. Трябва да си има разни неща, като висок, строен. Какви очи търсиш в един мъж? Трябва да е отговорен, уверен и възможно по-малко комплексиран. Комплексиран от какво? Да не навлизаме в тази психология, че става сложно. Сложно ли става? Да, много сложно. Просто е хубаво един мъж да бъде уверен. Много уверен. Не много уверен, но достатъчно уверен. В това, което иска или в това, което е постигнал? Те нещата вървят ръка за ръка. Така да е, ама това, което е постигнал, е в минало време. А това, което иска да постигне в бъдеще време.
И те обикновено нещата не се разграничават по този начин. Един човек, ако има стабилна самооценка и знае какво иска от живота, той обикновено действа в тази посока и го прави. Не чака да му дойде отгоре. А шанс на някой даваш? Ти сега ме изкара. Естествено, въпросът е, че знам, че в основата на една добра връзка е да има баланс. Така. Коя беше следващата кутия? Забравих. И аз. 18. 18! Кутията е четвърта и е номер 18. Дано да е 5 Кате, лева стискаме и да палци. се свършва. Стискаме палци за 5 лева. Айде. Добре, 20 лева. Добре, 20 лева. Въпреки, че разликата между 20 лева и 5 лева е много голяма. 4 пъти. Сега предстои нова оферта на банката. Да го помоля ли за 750 лева и да приключим нещата? Малко повече е така. Примерно 850 лева, ако е удобно, нали? Защото Виж, на 8500 може да се замисля. много е критично положението, да ти кажа. Кога е толкова критично? Гледай позитивно на нещата. Добре, гледам позитивно. Господин банкер, давате 7500 лева, за да може да са 10 пъти повече, отколкото е спечелила преди. И съм абсолютната гаранция, че тя ще натисне бутона и ще ви спаси от всички мъки. Тя няма с какво да си смени кутията. Добре, ще я питам тогава. Ето, дава ти смяна на кутиите. Ама аз не виждам с която ти може да си смениш. Не, няма да я сменя, защото това беше много такъв добър знак, предполагам. От съдбата. Да, пожелах си 7, падна ми се 7 от 24 ли бяха? Кутиите, да. Да, така че го намирам за някакъв знак, ако ли не, ще сменям любимото число. Добре, не. Обаче отхвърлям. Не. Обаче ти задам следния въпрос. А защо не предположиш, че в кутия номер 7 има една от тези 24 възможности да бъдат 10 стотинки в тази кутия? Макар, че това ти е любимата кутия и ти си изтеглила сама. Защо и тази възможност не я погледнеш? Хайде, нека да се остане 7. Добре. Искам да ти кажа, че могат да се натрупат много съвпадения на едно място. И накрая да се окаже, че това не е правилната посока. Оферта на банката в момента е смяна на кутиите. Сделка или не? Не. Позитивно не. Добре. Трябва да затвориш капака за не. Добре, ето това вече и нотариус Филипов го отразява. Защото когато капака е затворен, на него му е ясно, че това ти е решението. 3 кутии, с коя започваме? Какво се усмихваш? Кажи ми просто една кутия. Кажи ми за какво се усмихваш, за да се усмихне и аз. За да може в кутията да има синя сума и да се усмихнем заедно. 4. Най-нехаресваното... Усмихнеш ли на 4? Най-нехаресваното число е 4. Да ти кажа... Не знам какво има вътре. Обаче не ми седи като усмивка. Не ми седи като усмивка. Как се стои? И аз мисля, че няма да се усмихнем след тази кутия. Няма да се усмихнем след тази кутия. 4. Кутия номер 4. Ми так, стискаме палци. Да носи грешен. И аз да съм грешен. Не. 10 000 лева. Добре. Добре, какво? Напротив, не е добре и не ни послуша. Това също не е винаги добре. може да бъде по-зле. Ами говориш за позитивизъм. Абе, аз си мисля, че само 2 пъти явно може да бъде по-зле. А не знам какво има в червената кутия Хикс. Коя е следваща кутия? Отвори 5 лева. Отвори 50 лева. 5. 5. Кутия номер 5. Искам да се усмихна малко повече от преди малко, ако е възможно. Ивчо, дай 50 стотинки, бе, човек. Дай 50. Добре, 300 лева. Добре, 300 лева. Аз се усмихна повече. То си от усмихки. Много усмихната. И така усмихната третата кутия.
Още ли има? Има, ето пред тебе пише. Една кутия. Преди оферта на банката. 8. Добре. Един път отиде до 8, върна се. Втори път отиваш до 8, твърдо ли искаш да отвориш кутия номер 8? Да, що ме привлича нещо към 8, значи трябва да... Кутия номер 8, ади отваряй, стискам палци да са пари, ама стотинки. Добре, 1000 лева. 1000 лева са си пари. Важното е, че червената кутия Хикс е все още в играта, което е изключително важно за определящата оферта на банката. В играта все още е и жълтата кутия Хикс, в която има 4500 лева от Easy Credit. Да видим какво ще предложи сега банкера. Няма по-щедър от преди малко. Господин банкер. Добре, задавате един такъв въпрос. Много си готина, страшна си. Колко пари ще приемеш сега? Господин банкер, давайте офертата алчна. Благодаря ви. Така че съм малчина, виж колко има 50, 25. 3000 лева. И се пеняви по телефона. И да ти кажа честно, дори ти да си банкер нямаше да дадеш 17 000 лева, така каквото ще е да стане. Каквото ще е да стане. Ако беше казала 10, щях да го кандисвам. А ако беше казала 7, според мен той щеше да ме кандисва, да я приемеш. Звъни му пак. За 7500, да му звъня ли? Да, звъни му за 7500. Внимай какво си пожелаш. Мога да се сбъдне. Не дига. Бъди по-упорит. Трети път звъни. Не дига. Не дига. Да, явно връзката е еднопосочна. Той на мен звъни, аз на него не мога. Дига, когато се иска. Сега, т.е. какво е... Оферта на банката е 3000 лева. Сделка или не? Нещо зациклям. Трябва да изтегля колко си, леле. Глей са. Има два варианта. Вариант 1. Глей напред. Вариант 1. Натискаш бутона и приемаш оферта на банката от 3000 лева. Няма значение какво има в кутия номер 7 или в кутия номер 17. Втори вариант. Затваряш капака и продължаваме напред с нови 3 кутии. Ти какво искаш да направиш? Много искам да затворя капак. Обаче, ти си иска да натиснеш бутона. Сега кажи ми как да ти помогна. Ще затворим капака. Защо? Рискуваме. Добре. В името на червената кутия Хикс затваряме капак. Сигурна ли си, че искаш да затвориш капак? Ще те остава сама да го направиш, защото аз нямам сърце. Това имаш и доста ускорен пулс. 3000 лева с 3000 лева. Но не забравяй, че аз съм мъж. Покрай красива жена, как няма да ми се ускори пулс? Естествено, че ще ми се ускори. Сега, преди да разкрием следващите 3 кутии, нека да видим какво има в червената кутия Хикс. Господи, да носи 100 000 лева, Господи, да носи 100 000 лева, Господи, да носи 100 000 лева, Господи, да носи 100 000 лева. $45 000 лева. Много добре. Много добре. Банкера е поставил 45 000 лева в червената кутия Хикс, което означава, че може би е могъл да даде тия 17 000 лева, сега като се замисля. Предстои да отвори следващите 3 кутии.
Господин банкер, аз като ви звъна, вие не дигате, а сами дрънкате тук по телефон. Бил видял, че има неприят разговор на дисплея. Господин банкер, с тия телефони, дето работим към дисплей. Имате. Що аз нямам телефон с дисплей? Знаете ли за какво ви търси? Искахме едни 7500 лева като оферта и като нищо. Сега са 17. Да, сега са вече 17. Да я вдигнем на време. Отива да си пие хапчетата. Докато ние отворим следващите 3 кутии. Айде да видя са, ако ще тези 3 кутии. – 22. Кутия номер 22. Саше! Саше! Сашо Венски. Отваряй да видим какво е в кутия номер 50 лева. Супер! Супер, Райне, е втората кутия. Коя е тя? Коя е тя? Втората кутия. Давай, бързо, бързо. Тръгнало ти е, не губи време. Кутия номер 14. Отдавна исках да отвориме тази кутия. Отваряй, Петре. Изобщо не се замисляй. Вярвам, че тук има 10 стотинки. Отваряй. Отваряй. 10 стотинки! От самото начало я гледам тази кутия. И хищно ми хареса. Третата кутия. Коя е тя третата кутия? Тази песен и аз си изпълнявам, но това не съм аз. Добре, спираме музиката и чакаме оригинала. Ти си. Да пея или да избирам кутия? Не да пееш. Айде, македонско девойче! Как сама се наредих? Македонско девойче, китка шарена, во градина раснала, дар подарена. Дали има на овој бели свет појубаво девојче? Тая песен повече не искам да я чувам в студиото, освен ако Райна не я пее. Да не запомним това. И последната кутия да е синя. Коя е тя? Колебая се между 9 и 13. Жоре, коя кутия да отвори? Между 9 и 13. Не знам, тя да се решава. Тони, коя кутия да отвори между 9 и 13? Аз нямам предчувствие за нито една от двете. Защо 13? Защото мисля, че в моите има червена сума. Колко червена сума? Червената хикс кутия. Не думай. Така мисля. Може да не съм права. Каквато и да е червената сума, тя е сериозна. 25 000. 45 000 в червената кутия хикс. И 50 000 лева са в играта. Коя е кутията? 13. Кутия номер 13. Жоре, стискаме палци. Да е синя сума. Мислете позитивно. Да е синя сума, отваряй. Жълтата кутия хикс. Жълтата кутия хикс. Кутията, в която банкера е взел кредит от Easy Credit. Предстои оферта на банка. Да видим какво е разположението на силите в момента. Имаме 2, 4 кутии под 750 лева и 3 кутии над 750 лева. На какви кутии? Господин банкер, слушам ви. Разбирам ви. Да, разбирам ви.
Оферта на банката веднага след рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, ето ми след рекламите по Нова телевизия. Силни аплодисменти за Райна. Дошла е да играе на гости от Big Brother All Stars 2013. Когато беше дошла да играе тук, сделка или не преди 7 години, спечели точно 750 лева. В момента офертата на банката е 7500 лева. Само, че преди 7 години повече се хвърлях така с рогата напред. Сега съм малко по-разумна и затова ще приема офертата на банката. Аз не искам Чувствам, че трябва да я приема, защото... Аз не искам да те спра. Обаче, искам да си в ясното съзнание, че в момента играта е почти 50 на 50. Знам. В играта има 45 000 лева червената кутия Хикс, 25 000 лева и 50 000 лева. За последен път ти предстои да отвориш 3 кутии. 3 ли трябва да са? След това отваряш 2 кутии, след това отваряш една кутия. Не искам да кажа, че в следващите 3 кутии не е възможно да отвориш 25 000, 45 000 и 50 000 лева. Да, възможно е. И тогава оферта от 7500 лева няма въобще да видиш. Да. Третата седмица ми подсказва, че трябва да приема офертата на банката. Решението изцяло твое. Категорично приемам. Искам обаче на финала да не съжалява никой. Не съжалявам за всяко едно решение, което съм взела в моя живот. Това ли е? Да. Оферта на банката е 7500 лева, сделка или не? Сделка. Да, приемам сделка. Кутия номер 7 е продадена за 7500 лева. Сега от тук нататък продължаваме играта. Да, знам. За да разберем дали си направила добра сделка или може би не е това, което е трябвало да бъде. 3 кутии. 10. Кутия номер 10. Това е моето любимо число. Аз си мисля, че в тази кутия трябва да има сериозни пари. Дали 25 000, дали 50 000. Но виж, не ми говори да бъде тук червената кутия Хикс. Отваряй. Отваряй. Динчер, да видим какво има там. Аз наистина очаквах голяма сума. Дай следващата кутия. 16. Кутия номер 16. И вац! Кутия номер 16. Отваряй! Отваряй, търсим 50 000 лева. Не! Не! Не и не! Коя е третата кутия? Кутия номер 9. Сега 45. Тони! Тони, отваряй 50 000 лева, отваряй! 50 000 лева! 50 000 лева! А ти щеш да отвориш. Да. А ти щеш да отвориш. Затова се радвам толкова много. Защото съм сигурен, че щеш да отвориш. Щях, аз отдавна я гледам, обаче... Сега щеш да предстои оферта на банката. Да видим какво щеше да предложиш сега. Господин банкер, разбирам ви. Сега щеш да предложиш смяна на кутиите. Щеш ли да смениш кутиите? Не. Щеш да останеш кутия номер 7? Да. Предстоите да отвориш 2 кутии. Помисли си внимателно кои са тия 2 кутии. А аз искам да кажа на всички вкъщи. Не губете време! Ето това е билета на националната лотария, сделка или не. Остават броени дни до големите коледни игри за половин милион лева. Всеки един билет трябва да бъде регистриран, на който звездата е върху регистрация за участие в специалните игри, сделка или не, на 7777.bg, за да може Коледът
наистина да бъде един уникален празник. Желая ви късмет, а този билет може да намерите в търговската мрежа на Националната лотария. Не чакайте късмета да ви преследва, вие го преследвайте. Райне, 2 кутии. Кои сте те? 19. Кутия номер 19. Силви, стискаме палци за 25 000 или 45 000 лева. Не. Стотинки. Стотинки. Следваща кутия. 15 и да изчерпаме тази част. 15. Кутия номер 15. Еми, отваряй. Отваряй 45 000 лева. 25 000 лева. $45 000 лева май ще се окажат в кутия номер 7. Която ще се окаже, че си продава много ефтино. Да, господин банкер. Разбирам ви, да. Почти е на път да предложи твоите 17 000 лева, които ти си пожела. Погледни! Погледни! Но не може да ги предложи. И не може да ги предложи само поради една единствена причина. 45, като се раздели на 3, не е 17 000 лева. В момента оферта на банката ще да бъде 10 000 лева. Факт е, разликата между 10 000 и 7500 лева не е много голяма. Но пак са си 2500 лева. Една единствена кутия сега щеше да ти предстои да отвориш, ако отвърлиш тези 10 000 лева. Но според мен ти... Сега ще оцеля от голямата сума щеше да ги приемеш. Да. Кутия номер 24. Това е кутията, която остана. Ейди, отваряй. Не! Не, че търсим 45 000 лева. Но така или иначе 17 щеше да бъде кутията, която ти щеш да оставиш в реалната игра. Това си мисля. Да, господин банкер. Колко пъти съм го казвал? Всички могат да го потвърдят ясно и точно. Внимавай какво си пожелаваш. Може да ти се сбъдне. 17 ли дава? 17 000 лева. Според кой офертата на банката в момента е, как да го кажа, несправедлива, прекалено висока, прекалено ниска, 45 000 лева и 750. Реалната, точна, средна оферта е 22 500 лева. Като вземе, как да го кажа, застраховката на банкера, че в твоята кутия, ако има 45 000 лева, ти отвърляш тази оферта и така или иначе се тръгва с тях. Нормално е да помисли да ти даде малко по-малко. Пак дали ще се изкушиш, дали не. Сега щеше ли да ги приемеш? Да. Знам. Да. И за това ме е яд. Ама, сега, така е трябвало да се случи. Не е трябвало. Така си решила ти да се случи. Да, така съм решила. Щом съм решила, значи така съм го почувствала. Щом съм го почувствала... Избърза да се чувства. Ами аз винаги... Може би. Така действа. Сега трябва да се върнем на едно друго, да те питах. За гаджето и за мъжете. Може би трябва малко повече да им даваш шанс. Може би малко повече трябва да ги опознаваш. Така си мисля. Не съм сигурен, че съм прав. Но аз си мисля, че ако имаш посрещане към някой човек, трябва да го оставиш. И трябва да имаш търпение. Не съм търпение. Освен ако наистина не видя потенциал. Странно. Как го виждаш този потенциал? Не го видях. Но все пак има напредък. Тръгваш си. С 10 пъти повече, отколкото спечели предния път с Делка или не.
Искам да обърна внимание върху още едно съвпадение, което е много странно. В една от двете кутии има 750 лева. Сигурна съм. И може би е 17. Или? Какъв е шансът да е в 7? 99%. Нали? Тук ли са 750? Аз ти казах, много съвпадения не означава, че те са в правилната посока. Ето ти билета на Националната лотария, сделка или не. Мерси. Ще се видим пак. Дано, желая ти късмет. А в твоите кутия има 750 лева. Дами и господа, моята приятелка Райна си тръгва от студиото на сделка или не. 10 пъти подобрила собствения си рекорд. От 750 лева вече е в зоната на 7500 лева. Кой знае, може би следващия път, ако играе отново, ще играе за 75 000 лева. Но най-важното, което е, че има билета на Националната лотария, сделка или не, с който може да дойде в коледните ни игри за $500 000 лева. Не забравяйте и вие да се снабдите с такъв билет от търговската мрежа на Националната лотария. Желая ви приятна вечер. Сега останете с новините и цялата програма на Нова телевизия. Помете ми много ви обичам. Значи на хората вкъщи. Аз сега ги поздрави тия деца и отвараха кутиите. Merci. Merci. Merci.